Когато детето е с постоянно съзъбие, техниката на почистване се различава от тази при временното съзъбие, защото вече не се използват движенията напред-назад, както и кръговите, тъй като те могат да доведат до травма на венеца. Венецът да се отдръпне нагоре и да се покаже част от кореновата повърхност на зъба. Тази зона съответно не е никак естетична и може да бъде чувствителна от топло, студено, сладко или кисело. Движенията, които трябва да използваме при постоянното съзъбие, за да почистим зъбите, са същите, както и при възрастните. Четката се поставя под 45 градуса в областта на венеца, след което правим леко вибриращо движение и измитаме от венеца към зъба. Леко вибриращо движение и измитаме. Това се повтаря във всяка една зона от външната повърхност на горната челюст. Когато почистим повърхността на зъбите отвън, детето отваря широко уста и същото повтаряме отвътре. Четката е по 45 градуса, леко вибриращо движение и измитаме. Леко вибриращо движение и измитаме. Същото важи и за предният участък от вътрешната страна. Леко вибриращо движение и измитаме. Леко вибриращо движение и измитаме. Единствено по-дъвкателната повърхност на зъбите, както в горната, така и в долната челюст, са позволени хоризонталните движения напред-назад, защото тук няма венец, който да бъде травмиран.